Учебен център Скоростно учене представя множествено число в английски език. Plurals in English. В това видео ще разгледаме всички най-важни правила за образуване на множествено число в английски език. Ще видим кога просто добавяме s и кога следваме други правила. Нека започнем с най-лесното и най-често срещаното правило. В английски език, в голяма част от случаите, множественото число се образува, като добавим буквата S към съществителното име. Това правило се използва при повечето обикновени думи, които завършват на съгласна или гласна буква, без някакви специални звукове накрая. Именно за това, когато учим английски, първите множествени числа, които срещаме, почти винаги с S. Например, bottle – бутилка, bottles – бутилки, cup – чаша, cups – чаши, pencil – молив, pencils – моливи, desk – бюро, desks – бюра, sticker – стикер, stickers, стикери, window, прозорец, windows, прозорци. Ако думата, която искаме да направим в множествено число, завършва на някое от буквените съчетания CH, което четем Ч, SH, което се чете като Ш, или някоя от буквите S, X или Z, в този случай не добавяме просто S, а добавяме ES. Например, box – кутия, boxes – кутии, watch – часовник, watches – часовници, bus – автобус, buses – автобуси. В тези случаи изговаряме ES като is, защото е трудно да произнесем само S след тези звукове. Тоест, много по-трудно е да кажа, например, bushes вместо bushes. Ето защо английският език добавя ES, което улеснява произношението и прави думата по-звучна. Можем да го запомним последният начин. Когато думата завършва на звук, който съска или шъшка, добавяме ES, а не само S. Следващото правило се отнася за думи, които завършват на буквата F. При тях тази буква се изменя в V, след което добавяме E и след това добавяме S. Получава се окончанието VES. V-E-S. Например, wolf – вълк, wolves – вълци, leaf – листо, leaves – листа. При думи, които завършват на F-E, F отново се променя на V и слагаме S накрая. Например, life – живот, lives – животи, knife – нож, knives – ножове, wife – съпруга, wives – съпруги. Причината е, че се произнася по-лесно и по-меко. Това правило не важи за всички думи, но важи за най-често използваните. При думи, завършващи на O, понякога добавяме само S, а понякога добавяме ES. Ако сте се питали защо, сега ще обясним логиката. Когато думата завършва на O, гледаме буквата преди нея. Ако преди O има гласна буква, добавяме само S. Например, zoo – зоологическа градина, zoos – зоологически градини, radio – радио, radios – радиа,
Kangaroo. Кенгуру. Kangaroos. Кенгурута. Ако обаче преди O има съгласна буква, в този случай добавяме ES. Например, hero – герой, heroes – герои, tomato – домат, tomatoes, домати, potato – картоф, potatoes – картофи. Това е така, защото думата звучи по-твърдо. Затова добавяме ES, за да я произнесем по-лесно. При думи, завършващи на Y, следваме отново подобно правило. Ако преди Y има гласна, добавяме просто S. Например, day – ден, days – дни, key – ключ, keys – ключове, boy – момче, boys – момчета. Ако преди Y обаче има съгласна буква, Y се променя на I, E и след това добавяме S. Нека да обърнем внимание, че тук има промяна в изписването. Например, city – град, cities – градове, baby – бебе, babies – бебета, party – парти, parties – партита. Това правило е изключително важно, защото се използва постоянно. Сега ще обърнем внимание и на неправилните съществителни. Някои думи в английски език не следват никакви правила, когато образуват множественото си число. Те променят формата си напълно и често изглеждат като съвсем нова дума. Тях трябва да запомним наизуст. Например, man – мъж, men – мъже. И всички думи, съдържащи man в себе си. Woman – жена, women – жени. Businessman – бизнесмен, businessmen – бизнесмени. Fireman – пожарникар, firemen – пожарникари. Други съществителни имена, които също образуват множественото си число по неправилен начин, са child – дете, children – деца, mouse – мишка, mice – мишки, goose – гъска, geese – гъски. Също както има съществителни имена, които се променят изцяло, когато бъдат поставени в множествено число, има и такива, които не се променят изобщо. Формата им остава една и съща и при единствено, и при множествено число. Това, което ни помага да разберем дали думата е в единствено или множествено число, е контекстът. Например, sheep – овца, sheep – овце. One sheep – една овца. Many sheep – много овце. Deer – елен, deer – елени. Series – серия, series – серии. Species – вид, species – видове. Направете този кратък тест, за да проверите знанията си. Пред вас ще се изпишат 20 съществителни имена в единствено число. Паузирайте видеото и ги превърнете в множествено число. След това отново пуснете видеото, за да видите правилните отговори. А ето и правилните отговори. Box, boxes, baby, babies, knife, knives, zoo, zoos, city, cities, man, men, potato, potatoes, key, keys, wolf, wolves, series, series,
watch, watches, goose, geese, radio, radios, leaf, leaves, boy, boys, woman, women, bus, buses, deer, deer, mouse, mice, party, parties. Учебен център Скоростно учене предлага индивидуални онлайн уроци по английски език за възрастни деца. Ще учите с видеовръзка с преподавател, като обучението не се различава от присъственото, но се случва от комфорта на вашия дом. Основен фокус на нашето обучение е граматически правилната комуникация на английски език. Може сами да определяте удобният за вас график. Учете с нас леко, приятно и като на игра. Допълнителна информация ще откриете под това видео. Благодарим ви, че учите с нас!